Здравейте, изпълнени с решимост! Каква е следващата причина, поради която не можем да манифестираме своите мечти и желания? Аз съм Веселка Йорданова, авторът на книгите от поредицата Решимост. И така, следващата причина, поради което не можем да сбъднем това, което искаме, е, че в своите визуализации използваме само вътрешното си зрение, без да включим останалите 4 сетива, а именно нашия слух, обонянието ни, осезанието, а защо не и вкусовите ни рецептори. Ето как да стане това. Ще използвам примера от предното видео. Искаш нов дом. Представяш си го като красива къща с веранда, морава отпред и красива бяла оградка. Представяш си как побутваш вратичката на бялата оградка и я чуваш как проскърсва. Пресичаш моравата, като усещаш как сутрешната роса мокри краката ти. Едновременно с това долавяш аромата на прясно окосена трева. Хващаш бравата, усещаш студения и метал и отваряш входната врата. Виждаш своята красиво обзаведена дневна и прокарваш ръка по гладката студена повърхност на кухненския плот. След това се настаняваш, потъваш в своя мек диван и се наслаждаваш на комфорта на своята дневна. Ето така трябва да включвате всички свои сетива и да се потапяте живо в своята мечта на реалност. Да я изживявате пълно и много силно, така все едно, че тя е факт в момента. И след като направите това, вие всъщност извиквате огромна вселенска сила, която като мощен лъч извайва силуета на вашето светло утро. Това беше всичко за днес, скъпи приятели. Ако видеото ви е харесало, последвайте ме, за да разберете кои са следващите причини, поради които не успяваме да манифестираме своите мечти и желания. Повече по темата можете да намерите в книгите ми в сайта решимост.com от линка под или над видеото. Пожелавам ви вдъхновение и сила, с които да сбъднете мечтите си. До скоро!